Здравейте и добре дошли в канала Crealaxy. Аз съм Рая и в този урок по ArcLine XP ще ви покажа инструмента за изчертаване на плоча. Вече съм готова с плана и сега ще начертая под и таван на помещенията, които имам. Ще използвам инструментът за изчертаване на плочи, който се намира в Building менюто, ето тук. Ако цъкна на този инструмент, тук отляво се появяват вече плочите, които мога да използвам в библиотеката. Има различни плочи с различни слоеве, а има и опция да си направя моя собствена плоча. Ако тук кликна с десен бутон на мишката и отворя Properties, мога да направя собствена плоча. Тук от Slab Layers мога да кажа колко леера да има, да добавя, да извада. Сега в момента имам един леер, който е минус 30 см, т.е. дебелината на плочата е надолу от референтната линия, която се поставя. Тук ако имаме кота 0, дебелината на плочата ще пада надолу. Ако напиша тук плюс 30, дебелината на плочата ще се качи нагоре и ще стане кота плюс 0,30, което в случая не искаме. Аз сега ще създам нова плоча, състояща се от един леер, но искам да бъде по-тънка, например 15 см. Ето тук от бутончето плюс, ако искам още леери, добавям и се вижда по този начин. Съответно, мога да избирам и материала, който искам за съответния леер. А ако не искам такъв леер, от хиксчето тук го изтривам. За да запаметя направената от мен плоча, ще натисна ето тук. Появява се библиотеката с вече записаните плочи и тук мога да кажа дали да я презапише върху тази, която отворих, използвах като основа, или да направи нова. Аз ще напиша нова и мога тук да си кажа 15 см стоманобетонна плоча. Мога да направя собствена папка, например стоманобетонни плочи и да натисна ОК. Сега затваряме Properties и ако натисна отново бутона за плоча, ето тук вече в списъка с готови плочи ще се е появила моята папка с плочата, която направи. Избирам нея и натискам Finish. Сега е избрана тази плоча и трябва да посоча методът, по който искам да изчертая плочата. Ако натисна тук с левия бутон върху тази стрелка, ще се появят всички опции, които имам за построяване на плочата, като основните два, които сега ще покажа, са изчертаване точка по точка или дефиниране на плочата според стените, които вече съм изчертала. Първия вариант, избирам го и трябва да посоча да изчертая контура на плочата реално. И виждаме тук в 3D, че плочата се изчерта. Ако дам Ctrl-Z да върна, вторият начин, по който мога да изчертая плочата е като я дефинирам между стените, които вече съм начертала. Ето това е Slab by Walls. Натискам и сега всичко, което трябва да направя е просто да избера стените. Програмата автоматично ще генерира плочата, натискам Enter и плочата е дефинирана. Сега в момента изчерта плочата между стените и ако искам да продължи и тук пред вратата, трябва ръчно да я оправя. Ще селектирам плочата. Ако дойда тук, ето сега в момента ми избра плочата, но може да избере вратата или тази стена. От падащото меню тук мога да избера кой елемент да селектира, когато имам насложени един върху друг. Избирам си плочата и когато цъкна втори път, имам различни опции, с които мога да модифицирам тази плоча. Ще използвам Offset
Тази линия ще искам да равни с тези стени. По този начин получих желания резултат. За да направя тавана на това помещение, трябва да направя плочата на горния етаж. Плочата, която слагам тук, подът на настоящия етаж, е таван на долния етаж. Затова е хубаво да мога да виждам долния етаж. Как се включва, когато сме на втори етаж, да виждаме етажа отдолу. Това става от настройките на етажите. Ето този бутон тук. Отваря Edit Levels прозореца. И тук за всеки етаж, ако цъкна на това State, имам 3 състояния. Етажът може да бъде активен. Това е етажа, на който сме в момента. Или Visible, т.е. да се вижда. Може да бъде изключен. Сега, моят активен етаж е този първи етаж, а Ground Floor ще го направя Visible. Казвам OK. Вече прозира долния етаж върху етажа, в който съм в момента. Цветът, с който се вижда долния етаж, можем да го променяме. Ето тук от Settings, Graphics. Имаме ето тази опция. Етаж, който се вижда, но не е активен. И можем да изберем какъвто искаме цвят. Аз ще го оставя по подразбиране такъв и ще затворя този прозорец. Вече, когато виждам долния етаж, с първата опция мога спокойно да изчертая плочата. Хваща си характерните точки на стените от долния етаж. Натискам Enter и имам пода и тавана. С този бутон правя по-голям 3D прозореца и можем да видим двете плочи, които сме начертали. Надявам се, че урокът ви е бил полезен и интересен. Ако имате някакви въпроси, можете да ги зададете отдолу като коментар. В описанието на видеото ще намерите полезни линкове за програмата Archline XP. До следващия път!